А знаете ли защо котките ви не обичат да пият вода? Нека да попитаме когото трябва. Здравейте! Днес ще говорим за така наречената царица на дома или котката. Много от вас може би са забелязали, че домашните им любимци котки не пият достатъчно вода. Някои от вас може би изпитват притеснения, други дори са потърсили мнението на ветеринарен лекар. Истината за това, защо котките не пият вода, е много проста. Родителите на котката всъщност са хищници, които са ловували в пустинните и полупустинните райони. Все още организма на котката е устроен така, че да приема голяма част от течностите от сочната храна или от млячката, която улавя. Заради модерния начин на отглеждане обаче, все по-голяма част от домашно отглежданите котки се хранят с суха храна, която те обожават, тя е пълноценно хранене, но това не решава проблема с приема на вода. Какво можем да направим, за да ги накараме да приемат повече течности? Защото в дългосрочен план една котка, която предпочита предимно сухото хранене, може да стои системно леко дехидратирана или недобре оводнена, като обмяна на веществата, което в дългосрочен план не е добре за отделителната система, бъбреците и пикочните пътища. Индустрията е разработила вече много различни неща. Най-популярните от тях, най-полезни и може би най-приятни са така наречените мокри лакомства, кремообразни лакомства, супички, консервирани яхники и така нататък, които освен, че котките обожават, съдържат голямо количество течност и така успяваме да накараме котката да приема повече течности. Тук пред мен са някои от най-популярните супи, кремообразните лакомства. Предполагам, че много от вас, които имат котки, вече са установили как котките ги обожават. Те, освен че предоставят на котката нужното количество течности за деня, са и чудесен начин да сближите вашите взаимоотношения с котката, естествено ако тя поиска, защото това никога не е гарантирано. Такъв начин за награждаване винаги е добър повод тя да потърси вашето внимание. Друг много набиращ популярност начин да стимулираме котките да приемат течности са така наречените фонтани. Това са всъщност способления, които циркулира вода в тях. Имитираме факта, че котката обича да пие вода от извора или там, където водата клокочи и където е най-чиста. Но фонтана е нещо, което всеки стопанин на котка най-малкото би трябвало да обмисли като възможност, ако иска да стимулира царицата на дома да приема достатъчно течности. В нашият физически и електронен магазин сме се постарали да поддържаме много богата гама от такъв тип хидратиращи лакомства, кремчета, супички, защото освен, че трябва да стимулираме котките да приемат течности, каква е основната задача на един стопанин на котка? Да й угоди. Така че богатото разнообразие от вкусове, текстури, добавки, допълнителни здравни ползи в някои от тези лакомства ще помогне на всички вас, като стопани на котки, да направите един по-богат, по-информиран избор, естествено винаги на прекрасните цени на Елпида. Последвайте ни за повече интересни факти и съвети.